so far, and we've reached so high, and we've looked each day and night in the eye, and we still so young, and we hope for more. Това е новият вид на Cartoon Network. Ние се върнахме към началото. Взехме оригиналната шахматна рисунка и я пренесохме в съвременната ера. Не само там, където сте вие, но и по целия свят. Така че без значение къде се намирате, Cartoon Network ви предлага същите висококачествени предавания и същия динамичен, жизнен и младежки дух. Децата са на ти с технологиите. Техните зрителски навици се променят бързо с разнообразното и лесно достъпно съдържание на различни медийни платформи. Нашата цел е да дадем на децата свободата и достъпа до медийно съдържание в една позната и сигурна обстановка. Промяната е добро нещо, но никога не трябва да забравяме кои сме ние. А ние сме Cartoon Network. Най-доброто място за смях и забавление на децата.